Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте със социална мрежа, предаването за верижни вълнения и реакции и потърпевшата водеща аз, Милена Янинска. Положението е катастрофално и много прилича на това, което днес се случи в лявата лента на околовръстното между Студентски град и Кръговото на Драгалевци посока Овча купел. Ето, виждате, сега приближаваме до това, което се случи само преди няколко часа там. 6 мили автомобила се сблъскаха поради умелото шофиране на своите още по-мили шофьори. Използваме случая да ви помолим да карате по-внимателно. Още по-внимателно. Молим ви да обръщате внимание на малките неща. Ето като това, например, букет в кенефче. Понеже нищо в природата не се губи, нека всеки екскремент се прероди в роза и нека предаването започне сега. В социална мрежа очаквайте. Как да уважаваме чуждите граници, когато реализираме собствените си цели? Психологът по позитивна психотерапия Станислава Азова Ава за взаимодействието ни с околните. Над 80% от асансьорите у нас са опасни. Защо инцидентите с тях не намаляват и кой носи отговорно за това? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки ден от 15:30. Как да си живеем спокойно с околните, без да имаме очаквания и изисквания за поведението и отношението им? Аз твърдя, че няма как. Но при мен е Станислава Зова-Ава, която е на друго мнение. Ако и вие си имате позиции или въпроси към нея, ви очакваме на телефони 0889-48-03 и 0889-48-05. Бройте го за консултиране на живо. Нали така? Безплатни консултации в ефир. Да, аз се възползвам. Въпрос. Понеже се възползвам всеки вторник, реших да дам и на зрителите. Разбира се, това е част от нашата така идея за психична превенция. Защото това е много важна тема. Профилактика, виж колко хубаво. Да, защото има здравна превенция. Нали? Ние правим превенция в всяко едно нещо, но така психичната превенция остава на заден план. Никой не говори за нея. Тя всъщност е изключително важна. Защото ние нямаме представа какво се случва в нашия психичен апарат, кои са фазите, които нали, ние с това предаване, което правим, е много така, започваме да говорим по едни теми, които хората нямат достъп, не че нямат достъп, но просто започваме малко по малко да ги обогатяваме, надявам се, и те наистина да оценяват това. Да ги караме да се замислят. Ето точно сега ги призвавам, ако имат въпроси и някакви лични проблеми, които търпят бързо разрешение, нали? Не още по-дълбоките. Ава и не изписва хапчета също така, не може да ви диагностицира в ефир, но така, по други по... И по-добре да не, да не го правим. По-емоционални състояния, на среща сме добре. Днеска си говорим за границите. Това е тема, която аз си признам, че изобщо даже не разбирам за какво ще си говорим. Четох Ава, викам, леле, тази статия е много тъпа и тази статия е много тъпа. И след като прочетох 5 много тъпи статии, схванах, че аз нещо не мога да разбера, че не е проблема в статиите. За да не занимавам повече хората с мен и ти просто да нахвърляш така с няколко думи, ако има и някой друг случайно, нали, в моето състояние. Така, границите на другите и нашите, къде се намират, как ги виждаме, за какво са важни? Така, ако се върнем към един наш предишен разговор, в който говорихме за етапите, през които ние преминаваме, границите се формират най-явно в периода, който е така наречената ранна младост. Това е годинки, 2-3 годинки. Когато детето започва да се опитва да налага своята автономност. Тоест, то започва да казва не. Много майки казват, че първата думичка, която са казали техните деца, съвсем осъзнато е думичката не. И това е съвсем естествено, защото точно в тази фаза детето вече започва да става малко по-самостоятелно. Тоест, то вече започва да се движи само в някаква степен. Започват тези вторичните наши качества да се развиват, които са свързани с хигиена, с ред, с дисциплина, с правила в някаква степен. И всъщност тогава детето започва да налага своята автономност, т.е. моята автономност срещу автономността на авторитета. И когато родителите, ние като родители сме така отворени и наистина осъзнати в това да позволяваме на нашето дете понякога да ни казва не и да му позволяваме да прави това, което то в този момент иска да прави, тогава в детето започва така да се развиват тези
Това усещане, за граници, какво усеща може, какво се, да, то започва да се усеща силно в това да заявява себе си. Тоест границите, когато ние слагаме нашите граници, всъщност това е свързано с това ние да заявяваме себе си, да изявяваме по някакъв начин нашата различност спрямо различността на околните. Да. Това са тези граници. В другото нещо, което е важно да кажем, че в отстояването на нашите граници, основното чувство или емоция, което стои, това е гнева. Гнева е нашия вътрешен воин. Този, който, през който ние заявяваме себе си, отстояваме нашата воля. Слагаме нашите рамки, нашите граници, нашата истина. Ние изказваме нашата истина в този момент. И ако на нас ни е позволено да го правим, разбира се, не в крайност, като разбирате, нали, крайност, че не трябва да има и супер авторитарно поведение от страна на родителите, както и другата крайност, която е либералното родителство, което позволява на детето да прави абсолютно всичко. Което така е... границите не се ли наместват от само себе си? Кажи ми какво се е наместило от само себе си, ако ние съзнателно не сме сложили основа, на която след това да надграждаме. Ами, нали този човек в един момент расте, попада в общество, в детска градина, в училище, там има вече наложени норми на поведение, така или иначе. Така е, които... но ако в къщи детето е било оставено да прави абсолютно всичко така, както то иска. Или на хаотичен иска, принцип е имало забрани. На хаотичен принцип. Или никой не му е сложил някакви граници, защото ние се учим през модела. Тоест, ние имаме модел, на който след това да подражаваме. Да. Това е начинът, по който ние учим. И ако на нас не са ни слагали такива здравословни граници, във всеки един момент, в който детето излезе от вкъщи и влезе в друга среда, която да има рамки, да има правила, да има изисквания, то започва да се държи неадекватно. Защото това, което вижда във външния свят, не е същото, което е вкъщи. Тоест, ако вкъщи нямам граници, аз ще очаквам и навън да нямам граници, да мога да правя каквото си пожелая. Но навън има. И когато да. Санкциите започнат да се появяват от хората в обкръжението му, от общността, в която не може да се адаптира и приспособи, това не би ли следвало да повлияе на самата личност? Да, то ще повлияе. Естествено, то ще започне да се съобразява в един момент, да. Но то винаги това поведение, което е формирано до 7 годишна възраст, е водещо в за всички следващи фази. Миличките, хорица, които така им се е случило. И затова напоследък много, все по-често срещаме хора, които са безгранични. И си мисля, че това е нещо много хубаво. Да, всъщност, така си мисля. Но всъщност не е така, защото границата, когато е сложена в здравословния, по здравословния начин, тя дава рамката, в която детето може да бъде И в последствие възрастния да опознае тази рамка, тази граница, в която то може да има свободно движение и да сложи собствените си. Но то има една защитна граница, в която то да се чувства в безопасност. Добре, някои родители имат по-широки граници, други слагат много по-тесни. Така, парадоксалното е, че ние, когато сложим ни граници, можем да опознаем движението ни в тези граници. И едва тогава ние можем да отворим граници. И тогава можем да ги разширим. Това е нещо, което зависи от нас. Да, от всеки един от нас. Тоест, когато аз опозная как да се движа в тези граници, в един момент аз вече мога да ги разширя. Но ако аз по принцип нямам граници, не можеш ли няма какво да разширявам, защото аз имам право да се движа навсякъде, но не знам докъде мога. И какво? И тогава в децата, да. Примерно, при децата се наблюдава едно много такова истерично поведение, защото те започват да изпадат в крайности само и само, за да може някой да им каже стоп до тук. От тук нататък не можеш. Да. Защото това, да, те може да се противят на това, но дълбоко в тях това им създава едно чувство за безопасност и за комфорт и спокойствие, защото някой друг поема отговорността за тяхната безопасност. И когато ние пораснем, когато вече станем по-осъзнати, когато започнем да четем книги за психология или четем книги за взаимоотношения, защото в крайна сметка взаимоотношения са място, където ние израстваме, тогава започваме да експериментираме с тези граници. Но ако аз самата не знам как да заявявам себе си, и не мога да сложа границата между мен и партньора, не знам докъде съм аз и къде е той, тогава в един момент става едно такова приливане, в което аз бих могла да бъда винаги в услуга на моя партньор, защото аз не знам кога да кажа не.
също може да се случи с моя партньор. Тоест, същото той може да прави към мен. Тоест, той да не знае кога да ми каже не и аз да бъда непрекъснато изискваща. Но в такива връзки, когато непрекъснато някой изисква нещо от другия, този, който в повечето случаи прави компромисите и не може да каже не, за да заяви себе си какво му харесва, какво иска да направи в този момент, той е така наречената жертва в тези отношения. Не защото някой друг да го е направил, а защото той се е поставил в тази позиция заради незнанието, че той има право да заяви себе си. И обикновено, когато... Или заради страха, че ако заявиш себе си, ще бъдеш отхвърлен. Това също е доста. Да, но това също е в тези 2-3 годинки, в които ако родителите са авторитарни и казват не, ти ще правиш това, което аз ти кажа и въобще не се съобразяват с неговите изисквания или не изисквания, с неговите желания, тогава то или загубва тази способност да казва себе си, защото то в един момент то казва, аз не съм важен. Трябва да има някой, който да ми казва аз какво да правя. Yeah. И когато станем възрастни, ние винаги ставаме зависими от авторитет. Този авторитет може да бъде всеки един човек в нашия живот. Може да бъде приятел, може да бъде личният ни, интимният ни партньор, може да бъде шефа ни, може да бъде колега от работата, където работим, може да бъде всеки един. Ние ще имаме тази зависимост някой винаги да бъде по-силен от нас и да ни казва кое е правилно и кое не. И ние да не можем да вземем правилно решение за нас, което ако излезем от правилно и неправилно, защото правилно и неправилно са така доста размити понятия за мен, защото едно и също нещо може да бъде правилно за мен и неправилно за някой друг. Но правилно за мен от тази позиция или да правя, да следвам моите желания. Това, което искам да направя, това, което възнамерявам да сътворя с живота си. Когато аз знам, че мога да заявя моето желание, моето намерение, да се следвам мечтите, това, което искам да направя в този момент, като започнем от това какво искам да ям, до това какво искам да работя, каква е моята визия, какво искам да уча от тук нататък, с какви хора искам да се събирам, кое ми носи радост, кое не ми носи радост, какъв спорт да избирам. Всички тези избори, които правим, са свързани с способността да се вслушваме в себе си и да следваме нашия вътрешен ритъм, нашия вътрешен подтик. Сега вътрешния ритъм на предаването от време на време изисква ни реклами. Да ги пуснем и после продължаваме разговора ни. Разговора ни с Станислава Зова-Ава продължава. Темата е личните граници, как да заявяваме себе си и да не пристъпваме личното пространство на другия. Телефоните, на които можете да се свържете с нас с въпроси или мнение по темата, са 0889-48-03 и 0889-48-05. Обадете ни се. И сега вече, като сме пораснали, си имаме така романтична връзка, в която отново очакванията ни рискуват да прекрачат нечия граница. Как се развиват отношенията и какви са вече последствията от детството, което сме имали? Когато става въпрос за партньорски отношения, разбира се, заради силната емоция, привличане, химия, понякога нещата ескалират. И ние съвсем естествено искаме да покажем най-добрата си част от нас, за да може партньорът да ни хареса. И тъй като много често, когато ние си мислим, че когато кажем не или откажем на някакво предложение на партньора ни, той ще ни отхвърли, той ще ни изостави, нали? Защото този отказ все едно за него означава аз не искам да бъда с теб. Но всъщност това, което трябва да знаем е, че в този момент аз мога да кажа, виж, аз не искам да правя това, независимо за какво става въпрос. Просто не е моето, не го усещам. Но това е моята различност. Ако ти искаш, направи го сам. Или намери, примерно, ако да кажем, че нашия партньор има някакво хоби, което е по-екстремно. И той непрекъсто ни казва, хайде ела някой ден с мен, ела, нали, хайде и ти да правиш това. Но това, примерно, не е моето. И аз знам, че не е моето. Аз мога да кажа, добре, веднъж ще дойда. Просто да стоя там, като присъствие, за да гледам той какво прави. Това е окей. Защото това е нещо, което аз правя за нашата връзка. В този момент аз съм до него. Той прави неща, които се... Съпричастно си интерес към живота на другата. Но когато аз знам, че веднъж съм го направила и не ми е интересно, мога съвсем спокойно да кажа, виж, това не е моето. Аз предпочитам да си остана вкъщи или да
отида на фитнес или отида на спа или каквото и да е, ти ходи, забавлявай се, прави това, което искаш. Аз ще остана обаче тук, за да направя нещо, което ще нахрани, ще подхрани мен. И всъщност в този отказ, това е моята граница. В този момент аз слагам граница. До тук съм аз, от тук нататък си ти. Проблема понякога е, че ние не можем да казваме не. И непрекъсно се опитваме да казваме да. Тоест, аз искам да кажа не, обаче казвам да. Обаче, казвайки да, когато аз съм казала да на партньора ми, партньора чува да. И след като аз съм казала да, значи всичко е наред. Но аз отивам и започвам сега. Почвам да мрънкам, започвам да ставам такава раздразнителна, да ставам реактивна, да почвам да се заяждам с него или да стоя, да мълча, да се сърдя. Което е така, не е добре за връзката, защото в този момент аз хем съм казала, че искам да отида, хем обаче цялото ми поведение говори, че аз не искам да бъда там. Тоест, аз съм излъгала. Да. И защо лъжа? Нали, всяка лъжа във връзката носи негативна емоция след това в свързването. Затова е много по-лесно да кажем, виж, в този момент аз не искам да дойда с тебе. Това не означава, че аз не те обичам, това не означава, че аз не те ценя, това не означава, че аз не искам да бъда с тебе. Това означава, че аз в този момент предпочитам да остана вкъщи и да направя нещо за себе, за да направя нещо, което на мен ми харесва. Това са нашите здравословни граници, защото аз в този момент приемам различността на другия, но заявявам и моята различност. И единствено, когато аз мога да приема тази различност като нещо нормално, тогава бих могла да приема и различността на другия. Защото ако аз непрекъснато се чувствам длъжна да казвам да, тогава аз ще изискам от него същото. Абсолютно да. Защото хора, които по принцип не могат да казват не, те не приемат не за отговор. И започват да се сърдят. А в сърденето всъщност това е нездравото изразяване на гнева. Тоест ние минаваме в насилието и в агресията, което е сянката на гнева. Затова е важно в момента, в който... Затова е важно ние да можем да говорим с нашия партньор. И да бъдем максимално искрени. Дори ако не мога в този момент да отговоря на въпрос, който той ми е задал, примерно, в този момент аз не мога да отговоря. Не искам да отговоря, не съм готова. Не да излъжа, а да кажа, виж, в този момент аз не мога да ти отговоря на този въпрос. Дай ми време. Защото по този начин аз казвам истината, аз казвам факта. Факта е, че аз в този момент не мога да кажа това, което той ме пита. И си слагам моята здравословна граница. Проблема с границите е, че хората си мислим, че когато казваме не, когато слагаме нашите граници, всъщност ние изграждаме такива виртуални стени между мен и другия. Ние можем и да бъдем обвинени в това дори. Да. Но всъщност тези граници са по-скоро така флуидна, да кажем. Някаква флуидна граница, която понякога е по-близо до мен, когато аз съм в центъра си и мога да допусна някой друг по-близо до мен. Но има ситуации, в които аз искам да имам повече пространство за мен самата. И тогава съвсем естествено тези граници да станат по-широки. Тоест, тогава при по-широки граници аз държа партньора по-далече от мен. Но не защото аз не го обичам, а защото в този момент аз имам нужда да се погрижа сама за себе си, което е здравото отношение по принцип на здравите психически хора. А как се справиш в такъв случай? Обаче, ако той срещу тебе не е толкова здрав психически и той има проблем с това дистантно положение, на което си го поставил, той иска да бъде по-близо в този момент и започват реплики от рода на вероятно не ме обичаш, ме, другият парадокс разделяме, е, че когато аз мога да кажа, да сложа моята граница с не, т.е. да вербализирам това, което в този момент искам, моята емоция продължава да бъде много близка. Т.е. аз продължавам да бъда емоционално близка с този човек. И обратно, когато аз не мога да кажа, не мога да заявя себе си, аз непрекъснато казвам да и той непрекъснато е в моето поле и става все по-близо и по-близо, в един момент аз имам нужда да избягам. И тогава какво правя? Аз се затварям емоционално. И точно в този момент между мен и него се изгражда тази невидима стена, защото емоцията вече е много далече. Тоест аз съм се отдалечила емоционално. Да, аз мога да бъда физически до него, но тъй като това не ми харесва, моята емоция, тоест аз и той сме на светлинни години разстояние един от друг. Тоест, когато аз мога да заявя себе си и моята ценност, очаквам от партньора да я оцени и да ми даде право да бъда такава, както аз давам право на него да бъде такъв, какъвто е. А може ли да отидем в другата крайност? В стремеж да заявяваме себе си, да изпаднем в
така дребнава позиция за всяко малко нещо да отстояваме, да... Винаги има опасност да изпадаме в крайности, но ние изпадаме в крайности, когато дълго време сме прибивавали в една крайност. Тоест, ако аз дълго време съм била тази, която е правила повече компромиси, тази, която е поемала отговорност за цялата ситуация, за всеки един в ситуацията и винаги съм го играла така, че всички да са доволни, т.е. аз контролирам цялата ситуация, всички са доволни в този момент, т.е. аз съм в крайност на абсолютно незачитане на мен самата. Следващата крайност, през която аз ще премина след разпада, който ще преживея в тази позиция, защото това значи аз да се принасям непрекъснато в жертва на някой друг, за него, за това той да се чувства добре. Другата крайност, която аз ще изпадна е да започвам да казвам не на всичко, което идва отвън. Тоест, всичко отхвърлям. И става една нова метапрограма, която аз си вграждам, която е не по принцип. Не. А след това не по принцип, идва ли баланса, който е здравословен? Всъщност, това, което трябва да правим, е когато да влизаме по-често в контакт с нашите емоции. И когато аз искам да кажа да, в този момент да казвам да. Но ако искам да кажа не, да кажа не. Тоест, да си позволявам да казвам това, което чувствам, без да наранявам другия. Това, което няколко пъти мина като азова комуникация, в което аз мога да говоря за моите чувства, без да наранявам другия, защото другия не ме кара да се чувствам по определен начин. Аз се чувствам така, защото нещо в мен в този момент реагира на дума, на поглед, на действие, на движение. Някакво, което в този момент в мен провокира някаква реакция или някакво чувство. Но това не е защото той умишлено и е искал да ме накара да се чувствам така. Предполагам, че като заговорихме, започнахме разговора си с взаимоотношения деца-родители. Родителите, които не могат да изградят граници на детето си, не са изградили докато е било малко, впоследствие, когато то стане възрастен човек, също няма да уважават границите му и ще ги минават. Да, и съответно, там също ще има едно преливане. За тези граници може ли малко да си поговорим? Какво да правят вече зрелите хора, чието родители продължават да ги третират като малки деца и търпят вмешателство в личния живот, в решенията, в изборите? Домичката не. Това е... Понякога цената за това не, обаче може да бъде много висока. Нали? Знаеш, както в едно партньорство да кажеш не, може да е равностойно на раздяла, ако другия не желае да чува не, така и в едни такива близки взаимоотношения може някакъв разкол да се... Всичко е в начина, по който по-скоро не това, което казваме, а как го казваме. Защото едно е да седне, например, с майка ми или с баща ми, в зависимост от това кой повече се, така, се меси в моя живот, в моите отношения. Сега да кажа, виж, аз безкрайно много те обичам. И безкрайно много държа на твоето внимание и на твоето мнение. Но разбери, аз вече не съм малкото момиченце. И аз имам право на мой път. И имам право на това да взимам решения сама. И имам право, ако трябва да се проваля, да се проваля. Ще бъда благодарна, ако ти просто бъдеш до мен като родител, с подкрепата си, чисто морална или... с присъствието си. Но моля те, това е мой живот. И аз имам право да го живея така, както аз намеря за добре. И съвсем друго е да бягам. Да не дигам телефона си. Или, примерно, ако майка ми е звъняла 12 пъти за тази седмица, аз вече да дигам телефона и в своята невъзможност да обясня какво изпитва в този момент, да крещя по телефона и да казвам, спри да ми се обаждаш, не мога да говоря. А от другата страна, човека, който в този момент получава тази реакция, се чувства пренебрегнат и отхвърлен. Защото в единия начин аз му признавам правото и му казвам, че съм безкрайно благодарна за това, но аз имам право на мой живот. В другото изказване е това, което е през нездравото проявяване на гнева, т.е. аз ставам агресивна, ставам нараняваща, защото аз в някъде назад във времето или дори в този момент не мога да си позволя да стана пред майка ми да кажа, аз вече съм голяма. Да. Добре, много хубави уроци. За напреднали. Имахме днес. Благодаря ти много, че беше мой гост. Отново ще се видим във вторник. Да. Уважаеми зрители, продължаваме с новините.